Добре, че годината е 1990, защото иначе тук ще осеем с камери, мамка му. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Джалопи. Знам, че много от вас чакаха този епизод, но повярвайте ми, това ми отне малко време. Тъй като стана най-голяма глупост. Ако спомнете, предния път щях да зануля прогреса на самата игра. И познайте какво? Направих именно това и в момента се намираме тук, на средата на пътя, на средата на нищото и изобщо всичко е от начало. Пробвах да кача Стоян в колата, но Стоян все още не искаш да се качи и стана една дълга и широка и холи моли, това юго прелетя покрай мен, смисъл холи моли. Ето има още едно юго, което се движи бавно. Ще спреш ли? Спри бе! Ооо, смисъл холи моли, как ме изблъска! И се нацепих мантинелата, аз ви казвам, тая не беше наред нещо. Защо, жени шофьори, it's a big no-no. Но има едно хубаво нещо. Вярно, че трябваше да пропътвам цялото на разстояние, но погледайте ми багажника. Пуп! Имам тези две кутии, всъщност не това. Това моля го оставя вътре. Добре, нека изваряме с тези двете кутии. Всъщност едната е залостена. What? Едната има катинар, това не го бях видял, но имаме тези три кутии, които сега мога да отворя. И те ли имат катинар? Какво става тук? Моля? Добре, тая поне няма катинар, няма нищо. Мога ли да отворя? Предполагам, мога. Нека ми какво има тук. О, има цигари. Има махнунг. Махнунг цигари. Добре, може ли ги натъпчем в багажника по някакъв начин? Тя цигаретки. Предполагам, че те се продават стабилно. 5 долара ни дават на цигари и... Чета коментарите, знам, че предния епизод някой от вас ми казаха, знаете ли какво? Аз не съм сигурен, че искам да запазя тези цигари. Искам ли да ги запазя? Не знам. 5 долара ми се струват много малко сякаш за място, което вземат, докато ето тези двата съндъка. Може наистина да изкараме нещо полезно от тях. Добре, нека поставим всичко така, както е в момента. Нека вземем тези двата съндъка. Да влезем в трабанта и... Защо винаги натискам това нещо? Не трябва да натискам него, трябва да си натисна тук вратата, самото нещо. Добре, нека да пуснем фаровете. Опа. Нещо ми става на фаровете. Писала съм на аварийни. Имам несветящ фар ли? Добре, странни работи се случват много в Джалопи. Моля да запаля. Супер, идеално. Нека да тръгнем и даже доколкото знам, мога да си ползвам това. Това на туито. Опа, изгасих с фаровете. Добре, явно не мога да ползвам мигачи, нямам мигачи. Добре, нямам мигачи, ще караме малко тарикатски. Въпреки че това не е BMW. Тък по принцип с трабанчо трябва да си, с трабанца трябва да си давам мигачи, това не е BMW. И ние не сме BMW шофьор, че да не давам мигачи, но сега сме се запътили обратно към Дрезден и нашата кола пропуши. Отново пропушихме. Какво става тук? Рипскинс. Надявам се, че ще може да се доволачим до Дрезден. Дрезден на 280 км и избрах някакъв по-различен маршрунг, това е нова дума. Това е от тунея цигари. Штантрунг-дунг-дунг. Махнунг ли как бяха? Това беше от цигарите махнунг. Те им преплитат езика. До сега съм се запътил отново към Дрезден и ако колата ми оцелее, би трябвало да се видим пред хотела, в който бяхме останали предния път. Добре, че годината е 1990, защото иначе тук ще осеем с камери, мамка му. Смисъл, нацепих се просто в тая ограда. Надявам се да не съм потрошил кое знае какво. Ем фарове, това е добре. Това е обещаващо. Ем фарове. И нямаме двигател, защото двигателя ми пуши. Не може да дигнем повече от 40. Това нали са 40? Да, това са 40. О, бой. Мисъл, едва напълваме до 50. Добре, няма да й дам толкова газ, защото имам чувство, че всеки момент ще избухне това трави. Стане картон аляхо трабант. Добре, сега нека завия ето тук. Искам да стигна като цяло до хотела, в който бяхме предния път, който би трябвало да се намира ето тук някъде. Ако не, поне до лайка шопа, където мога да си купя инструменти и да си поправя колата общо взето. Добре, къде бяхме се паркирали предния път? Къде остана хотела? Това е лайка магазина, нали? Моля? Добре, знаете ли какво? Нека видя дали мога да си купя някакъв тулкит, с който мога да си поправя трабито. И нещо друго, което се сетих всъщност.
нека изляза ето тук. Е, че може да отида до онзи аутър шоп и оттам да си купя такова, кози крак. Точно така. Greetings, hello my friend, hello comrade. То... Абе, той печага... Той е някакъв миджет. Добре. Здравей, приятелю, искам да си купя тулкит от теб, за да си поправя моя величествен трабант. Нещо ми дари дефект. Окей, сега искам... Пенденди, каос, не. Къде е тулкита? Мисъл... Това нещо би трябвало да се води тулкит, нали? Какво е рамшакъл? Рамшакъл. А, това е... Аха... Рамшакъл е това на двутактовите двигатели, ясно. Товато на туито. Това е на... Да. Това е едно устройство, което е нещо като глава, само че не е точно. Добре. Сега, къде остана ония аутър шоп? Това е нещо интересно, това мога ли да го гътна с... Искам да си купя кози крак, искам да гътам тук всякакви работи. Но къде се намира аутър шопа? Нека директно да се метнем на трабанта и да обиколям набързо града. Предполагам в момента това са малките часове на... Не, още е 12 часа. Опа, изгасих с трабанта. Молец се запали! Молец се запали! Ура, запали. Не, не е запалил. Аре бе! Понеже като нямам оборотомер, трудно мога да разбера кога е запалил. И предполагам, аутер шопето се намира ето тук някъде в ляво, надявам се. Ако стигам до хотела, всъщност би трябвало да мога да спя, да преспя нощта. Та има нещо интересно. Опа, това не е ли аутер шоп там? Не, не е аутер шоп. Добре, ето го мотела, нека набързо да преспим. Опа, това не трябва да се случва. Качих се малко на бордюра. Екскюз муа. Господина е много изморен и иска да спи. С това не вижда къде кара. И нека да излезам навън. А, тук ще ми трябва портфела всъщност. Винаги забравям този портфел. Добре, нека да вземем портфела. Имаме 100 марки, което е идеално. В смисъл 100 марки са пари остатъчни. Надявам се, че... Хотел ми излизаше под 50 марки. Заповядай. Стая 1А. Окей. Стая 1А. И не трябва да дигаме шум. Всъщност хотела е 20 марки. Супер. Идеално. Сол, това е без пари. Та, това ми е стаята, предполагам. Не, това е 1А. Къде е 2А? Моля? Добре, това трябва да е на първият етаж някъде. Аха, ето, 1А. О, тук не ми хареса на първият етаж, обаче, кай, това е само за една вечер. Имаме туалетна хартия, имаме всичко, имаме мизерен кенев. Много гадна стая, са ни дали този път, в смисъл непочистена, неизгладена, пак с две легла. 24 юни 1990 година. Wake up, wake up! Добре, сега, нека да излезем навън и... Вратата искаш да ме остави вътре, там където не трябва. Добре, благодаря. Надявам се да се видим скоро или не скоро. Сега нека запалим. Моля се да запали. Запалихме. Супер, запалихме. Сега нека да си пусна фаровете, всичко както трябва. Да излезем тук смут, просто така, без блъсъци. Видях къде е аутър шопето. Аутър шопето е там. Сега трябва да отидем до Outer Shop-ето да си вземем един кози крак. Да отворим какво е... И да отворим тези кутии и да видим какво има в тях. Та сега, нека да направим ето така. И между другото някои от вас ми казаха, че мога да крада от магазините. Да се опитам ли да крада? Не знам точно как се краде, но... Някои ми казаха, че трябва да си паркирам колата точно на това нещо. Е така, така че аз да мога да вляза и реално да мога да стикам трабанта през това нещо. Не знам. Ще пробвам да открадна нещо след малко, но сега искам първо да купя козия крак. Да видя какво има в тези кутии. И след това ще пробваме да откраднем нещо. Моля, няма кози крак! Няма кози крак! Ти ще го въжля се! В смисъл, няма кози крак. Окей... добре, това променя обстоятелствата. Мисъл...
Това изобщо не ми харесва. Ама изобщо. Добре. Нека да си паркирам сега трабанта там както трябва, както ми казахте, че може да се краде. И оп, вече става ден. Идеално, супер, вече става ден. Трябва да паркирам Елтрабантус. Ето тук, така. Така, идеално. И предполагам вратите ми трябва да са малко по-така, за да може да се затворя. По-точно да мога да си вляза в трабанта. Окей, нека го паркиджосаме. Ето така, сега даже няма да го гася. Излизам от тези тук. Затварям си вратата, дигам си багажника и забравяш, че всичко е пълно с кутии. Окей! Не знам как ще стане това точно. Защо? Исках просто един кълзи крак. Трябваше ми само един единствен кълзи крак. Какво е това? Стоф. Какво е стоф? Штоф. Стоф. Стоф ли е? Штоф ли е? Не знам. Сега, ще пробвам да откраднем нещо. Има кренвирши! Има кренвирши! Ел, ти са от не гадните пилешки кренвирши. Които са най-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 
нещо. Добре, excuse me, you will need to pay for that. Добре, ще платя, но някой друг път искам да опитам една теория ето тук. Дали може да се такова трабанта с товато. И всъщност, чакай малко. Би трябвало да мога да го поправя, тъй като... Добре, това ми е интересно. Мога ли да поправя всъщност трабанта, докато не съм го платил самото нещо? Добре, вратата се затваря прекалено бързо. Не мисля, че съм чак толкова бързо да го ловя. Но би трябвало да мога да си поправям работите, нали? Не мога да ги поправям. Добре, в смисъл, само се чуете как да вземете на един беден човек с 100 марки парите. Ще сплатя един такъв toolkit, защото той ми е необходим просто. И се надявам следващия път, когато дойдете тук, да имате кози крак. Защото иначе много ще се карам и тогава наистина ще крада. Платих ли си товато? Би трябвало съм го платил. Опа! Аз съм си взел паспорта вместо портфела. Дърпа-дърпа-дърп, хърпа-дърпа-дърп. Ето ми го портфела. 70 марки. Колко съм беден? 70 марки. Добре. Заповядай. И нека това с козия крак да не се повтаря отново. Така, сега да си поправим набързо трабанта. Бих трябвало да съм поправил всичко, нали? Окей, двигателя. Кое ме остана да поправя всъщност? Добре, bye-bye toolkit, смисъл, мисля, че поправих всичко, трябва да си купя и гориво ли, бе? Ей, значи, смисъл, и гориво ли ми трябва, сериозно, добре, това не ми харесва, смисъл, не, това не ми харесва изобщо. Мога ли да се заредя поне колата от ето тук, даже не мога да стигна и пик маркуча, окей, това е много гадно. Защо нямате кози крак? Смисъл, искай да си отворя кутиите, да направя малко пари, да продам разни работи, да покрада малко, обаче не, всичко трябва да се обърка. Но дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на GLP. Ако той ви е харесал, знаете какво направите, харесайте клипа. Също така, не забравяйте да се абонирате и с вас. Ще се видим следващия път. Чао!